С вас съм аз, Иво Таралешков, живея във Варна и съм представител на Happy Team, на отбора, който развива OneCoin в България. И днес ще говорим по бонусния план на компанията. Ще започнем с това. Какво трябва да направи един човек, за да се регистрира в компанията? Просто трябва да изслуша една презентация, трябва да се види със своя спонсор, той да му я направи или да бъде на една от нашите презентации. И след това, разбира се, когато вземе осъзнато своето решение, да получи линк от своя спонсор, да се регистрира след него и да започне да работи. Регистрацията за абсолютно всеки човек е безплатна. След като човек се регистрира, виждайки офиса пред себе си, може да го разгледа, да получи абсолютно цялата необходима му информация. И най-важното, което е, той трябва да закупи инвестиционен пакет. Още един път ще го повторя. Компанията е инвестиционна и това да регистрирате хора в нея, само за да заемат места в матрицата, според мен не е най-добрия вариант. Просто отдалечавате хората по този начин от вас, от вашата лична клетка, те отиват все по-надолу и все по-надолу. Така че, според мен, регистрирайте хора тогава, когато те вече са готови да заплатят пакет. А какви са нашите нива, какви са нашите пакети? Първият е стартер, вторият е трейдър, протрейдър, екзекутив трейдър и тайкун трейдър. Всяко едно от тези нива ви носи преди всичко различно ниво на обучение от първо до пето, различни бизнес точки, които ви трябват за вашия нетворк бонус, безплатни токени, които са реално 10 пъти повече, отколкото е стойността на вашия пакет. Единствено тук Тайкун прави изключение, защото Тайкуна се награждава с 10 000 токени отгоре реално. Всъщност, ако трябва, всички други получават. Ето виждате, стартер 100 евро получава 1000, трейдър 500 получава 5000, докато Тайкуна е 5000, получава не 50 000, а получава 60 000. Това е защото се стимулира закупуването на такива инвестиционни пакети. По принцип, всеки един от вас, който има възможност да го направи, си осигурява, закупувайки Тайкун, освен всичко друго, и възможността да вземе в абсолютно целия им размер всички бонуси от компанията. Разбира се, тогава, когато изпълни и другите задължения. Но Тайкуна е единствения реално пакет, който ви дава възможността да вземете абсолютно целия обем от бонуси. До тук казахме, че имаме нива на обучение, имаме бизнес точки, имаме токени. Освен това, получаваме нашите златни коини. За тези коини все още ни предстои да говорим. Тези коини все още ни предстои да разберем по какъв начин точно ще ги добиваме и по какъв начин точно ще можем да търгуваме с тях. Това ще стане доста скоро вече, през май месец. Така че всеки един от нас, всички ние, ще имаме удоволствието да имаме още един инструмент в нашия офис, който бихме могли да използваме, за да повишим нашия финансов поток. Последното нещо, което получаваме, единствено стартер не получава карта от компанията, която е абсолютно безплатна, но пък за тази цел стартер има възможност да си закупи тази карта от компанията. Останалите трейдър, протрейдър, екзекутив трейдър и тайкун трейдър получават тази карта безплатно. Много скоро ще направя видео и ще погледнете по какъв начин, какво трябва да направите, каква регистрация трябва да направите, за да можете да получите и тази карта. След като вече сме регистрирани, след като вече имаме нашия офис, след като сме си платили пакета, е нужно да знаем
какви са бонусите, които ние, работейки, развивайки нашата структура, работейки в нашата MLM насоченост, можем да получаваме. Бонусите са 9, като картата е вкарана като 9 бонус. Основните бонуси са 3. Директни продажби, нетворк бонус, мечинг бонус. И така наречените 6 вторични бонуса: стартъп бонус, онлайф клуб бонус, сплитове, злато, лидерска програма и, разбира се, нашата One Payment карта. Ще започнем от първия бонус, защото, както казах, трите основни бонуси са директни продажби, нетворк бонус и мечинг бонус. За директните продажби няма кой знае какво да се каже. Той е един много ясен бонус, много точен бонус. Всеки един човек, който регистрира след вас, ви дава 10% от стойността на пакета, който се закупува. Веднага един пример. Регистрирате след вас ProTrader, 1000 евро, вие получавате 100 евро директно на вашата сметка. За него няма никакви изисквания, за него няма никакви сложни неща, които трябва да разбирате и да се казват. Най-лесният, най-елементарният и най-бързо разбиращия се бонус. Реално няма абсолютно нищо трудно. Повече ще се спрем на нетворк бонуса и на мечинг бонуса. Какво представлява вашия нетворк бонус? Всеки един от вас тогава, когато присъединява човек към своята структура, би могъл да реши, защото от него има така нареченото бинарно дърво или ляв и десен крак, къде да позиционира човека, който регистрира в момента. Това е абсолютно негово решение. Решение на спонсора, защото той по този начин балансира точките си в левия и в десния крак. Затова ви моля, никога не се сърдете на спонсорите си тогава, когато са ви сложили от едната или от другата страна. Това е тяхно решение. В следващия момент вие ще имате възможността да имате абсолютно същото решение за човека, който вие регистрирате. Да казвате, това не е хубаво, този крак не ми харесва и така нататък. Единствено и само спонсора е човека, който преценя къде да ви регистрира. Какво се случва тогава, когато ви регистрира? Както разбрахме от първата таблица, всеки един профил има определен брой точки. Този профил носи тези точки на позицията, където бъде регистриран. На лявата или дясната страна на вашето бинарно дърво. Или, ако днес регистрирате човек с ProTrader в десния си крак, веднага на този крак се начисляват 1000 точки. На следващия ден регистрирате човек с Trader 500 точки, веднага те се начисляват в левия крак на бинарното дърво. И какво се получава тук? 10% бонус от слабия крак. Също много ясно, много точно, няма нищо трудно в този бонус. Вие взимате тогава, когато имате нови точки във всеки един от вашите два крака, ляв или десен, взимате 10% от точките на слабия крак. В примера, който ви дадах преди малко, вие ще вземете, казахме, че от една страна имате 1000, от другата страна регистрирате човек с 500, ще вземете веднага 50 евро реално от тези 500 точки, които са донесли на левия крак. По този начин, да го кажем това, тези 500 точки изчезват, десния ви крак ви се намаля с 500 точки, защото реално 500 се убиват отляво и отдясно, те изчезват, вие взимате 50 евро бонус и в десния крак ви остават нови 500 точки,
които чакат, разбира се, да регистрирате човек отново с 500 или с 100. Ако регистрирате човек с ProTrader с 1000 в левия си крак, това значи, че в този момент левия ви крак става по-силен и вие ще убиете точките в десния си крак. Там те ще станат, вие отново ще вземете бонус 50 евро, те ще изчезнат и в левия ви крак ще се намали вашата сума на точки от 1000 на 500. Разберете го един път за винаги. За тези, разбира се, на които не им е ясно. Аз виждам много познати хора в залата и съм почти сигурен, че всички го разбирате. Но нека да го кажа това нещо, за съвсем нови хора, които не са наясно, не са работили с матричен бонус и не знаят по какъв начин се случва това. Няма никакви други изисквания за това вие да получавате Network бонус. Единственото изискване е да имате минимум един регистриран. Така или иначе, за да почнете да работите, вие ще имате един регистриран, защото така наречения ви спонсорски крак, без значение дали е ляв или десен, там спонсора би могъл да ви помага. Но във вътрешния ви крак, този, който е от другата страна, почти нереално е някой да сложи човек там. Може да се получи, може спонсора отново да иска да ви помогне и да позиционира човек там. Но реално това вече е ваше задължение. Така че един лично регистриран и вие имате възможност да взимате Network бонус. Отиваме към следващия бонус. Един от най-силните, един от най-мощните бонуси и един от най-хубавите бонуси. Така наречения Matching бонус. Какво представлява Matching бонуса? Matching бонуса е така наречен бонус на бонусите. Вие получавате бонус тогава, когато вашите нисшестоящи под вас в кариерата, под вас в бинарното дърво, получават своите бонуси. И сега малко по-надълго и на широко ще ви разясня Matching бонуса. Искам да ви стане ясно, приятели. Искам да разберете, че Matching бонуса е един невероятно силен бонус. Много хора в момента не му отдават нужното значение. Защото наистина, тогава, когато вие построите една добра мрежа, когато вече вие имате едни добри нива, Matching бонуса ще ви носи невероятно добри печалби. Вярно е, всички все още сме в самото начало. И Matching бонуса е слаб в момента. Но с времето, тогава, когато вашите мрежи се развиват, тогава, когато вашите лично регистрирани, след тяхните лично регистрирани и така нататък почват да получават все повече и повече, вие ще получавате бонуси от тях. Мисля, че добре разбирате това нещо. И така, какво представлява Matching бонуса? Matching бонус се получава тогава, когато вашите от първо до четвърто ниво, след малко ще ги видим по табличката, получават своя Network бонус. За това е необходимо вие да сте най-малко трейдър и да имате позициониран по един човек в левия си и в десния си крак, които отново да са най-малко трейдър. Виждате в най-горната графа на табличката, където пише стартер, че стартер не получава Matching бонус. От него надолу трейдър, протрейдър, екзекутив и тайкун получават, като трейдър получава 10% от своето първо ниво, от своята първа генерация. Протрейдър получава 10 от първа и 10 от втора. Екзекутив трейдър получава 10 от първа, 10 от втора, 20 от трето ниво. И естествено тайкун получава 10 от първа, 10 от втора, 20 от трета и 25% от четвърта генерация. Ето защо ви казвам, че тайкуна е единствения, който има правото и възможността реално да взима абсолютно всички бонуси. Той реално, като закупите вече статус тайкун, вие сте се класирали, трябва, разбира се, да направите под вас това, което е необходимо, за да се класирате за тези бонуси. Но вие вече имате реалната възможност
да имате абсолютно всеки бонус, който компанията изплаща. Казахме достатъчно за бонус, за самия бонус. Няма нищо трудно и в него. Достатъчно добре просто трябва да го разберете, да осъзнаете. Ще повторя още един път. За да може да се класирате за мечинг бонус, трябва да сте най-малко трейдър и да имате най-малко по един в лявата и в дясната ваша страна, по един трейдър. Тогава вие почвате да получавате от вашите нисши стоящи, според това на какъв статус сте, до четвърто ниво почвате да получавате матчинг бонус. Тук е даден един пример, но аз ще ви дам няколко примера, ще ви покажа как работи матчинг бонуса, за да може да разберете с какво невероятно голям финансов инструмент може да работите тогава, когато вие сте се класирали за мечен бонус. Вижте тук, само двама човека под вас взимат мечен бонус. Те са отговорили на условията за мечен бонус. Вижте там, където излизат зелените черти нагоре. Те са отговорили за условията. Гледаме тайкуна в момента. И всъщност са дублицирали надолу в цялата табличка тези нива, които вие сте започнали. 2, от 2.4, от 4.8, от 8.16 и така нататък. Имате възможност да получавате на месец само от тези двама човека до $620. Разбира се, на по-малките на екзекутив са 220, на ProTrader са 60 и на трейдър са 20. Въпросът е обаче, че вие трябва наистина да разберете какво ви носи тази табличка, по какъв начин този тип бонус би могъл да бъде много печелив за вас. И пак ви казвам, това са само двама ваши лично регистрирани. Отиваме на следващия пример. С едно съвсем минимално усилие повече, вие сте регистрирали трима. Отново давам пример с тайкун. Вижте тайкуна какво представлява. И погледнете за каква сума става дума. Ако всеки един под вас е направил това усилие, разбира се, приятели, искам да ви обясня много добре. Това е идеалният вариант. В момента вие виждате една табличка, която е идеален вариант. Знам, че много рядко нещата се получават, но пък има и много хора, които вече са случили тези неща. Така че, вижте, ако вие сте на тайкун и сте регистрирали трима човека, те са ви дублицирали и така надолу в нивата, до какви нива се получава мечен бонус? $2785 евро на месец. И това е само мечен бонус. Освен това ще има нетворк бонуси, освен това ще имате директни бонуси, освен това има и много други бонуси, за които ще говорим след малко. Тук вече и долните нива виждате колко са по-големи. Няма да се спирам на всяко едно от тях, вие го виждате. Последният пример е даден с 5 човека. Още малко по-голямо усилие. Тук вече нещата почти излизат от контрол, както виждате. Получавате в рамките на 18 000 евро мечен бонус. И това е за една седмица. Нали? Ние говорим седмични бонуси. Само секунда. Говорим за седмични бонуси. Както знаете, всички наши бонуси се изчисляват, не всички, основните 3 наши бонуса се изчисляват на седмична база и работят на седмична база. Ние ги получаваме всеки понеделник като начисление. Всичко това, което видяхте до този момент, са седмични начисления. Не говорим за месец, не говорим за половин година, не говорим за нищо друго. Говорим за седмични бонуси. Виждате и нивата в по-малките бонуси, в по-малките статуси, но всеки от вас може да прецени какво, как, по какъв начин да работи. Исках просто да ви дам много добър пример с това,
какво би могъл да бъде за вас матчинг бонуса? По какъв начин би могъл да работи матчинг бонуса за вас? Един невероятно добър бонус. И аз съм сигурен, че тогава, когато разберете това нещо, вие ще направите възможното да класирате своя профил веднага да получава матчинг бонус. Не вече тогава, когато вие сте се концентрирали в това да развиете вашата структура. Защото всеки един човек от вашата структура, който получи нетворк бонус, ще ви носи и меч бонус. Разбира се, според нивото, на което сте, и разбира се, толкова надолу, колкото всъщност по-голям пакет вие сте се закупили. Ще кажа и другото много важно нещо. С това приключих реално за трите основни бонуса. Исках да им отделя повече време, защото исках просто да ги разберете. Как се получават нашите комисионни? Получават се всеки понеделник. Реално се начисляват в нашите офиси понеделник след 14 часа. Обикновено до към 16, до към 18, 17, 18, 19 часа максимум всичко е начислено. Не се притеснявайте, случва се, много работа има в нашите IT специалисти в понеделник. Някой път има нива, които не са абсолютно точни. Обикновено на следващия ден до вторник всичко е изчистено, всичко е направено както трябва. Така че ако виждате в понеделник някакви несъответствия, нещо, което вие знаете много добре, че имате такива и такива хора, хората с по-малки, знаейки колко хора имат след тях, какъв нетворк бонус трябва да получат, обикновено знаят колко хора от тяхната структура са платили, какви са влезли и така нататък. И те знаят, трябва да получа разлика в точките, да имам, да речем, 2500. А там има някаква друга цифра. Моля ви, не се притеснявайте. Не дейте писе веднага на супорт, не дейте се обръща в чатовете веднага да пишете. Просто изчакайте, защото явно всичко се прави автоматично. И след това има доглеждане най-вероятно от IT специалистите и всички грешки, които са допуснати обикновено във вторник, максимум, дори и сутринта, когато вече станем, всичко е дошло на мястото си. Абсолютно точно и ясно са описани всички бонуси. Нещо друго важно, което трябва да се каже, че сумите, които получаваме от тези три бонуса, не ни се изплащат на 100%. За тях има разделение. Сега ще ви обясня какво е то и защо се прави. 60% от парите, които получаваме от трите основни бонуса, отиват в нашия кеш акаунт. Обичам винаги да казвам, мисля, че всеки от вас ще се съгласи с мен, че това е нашата заплата. Това са реалните пари, които ние по всяко едно време бихме могли да изкараме от компанията. Живеем в България, работим в българска компания и най-лесният начин да ги изкараме е по банков път. Много често заема много кратко време. Буквално за часове, даже дори за едно денонощие, две и така нататък. Някой път се случва и да има много транзакции. В такъв случай, просто ви моля за търпение, срока, за който вие трябва да получите парите на вашите банкови сметки, са 10 бизнес дни. Какво значи това? Това са 10 работни дена. Значи това са точно 14 нормални дена от деня, в който вие сте изкарали вашите пари от компанията. Затова още един път ви казвам, много ви моля, не дейте да се притеснявате. Просто има невероятно много плащания. Когато вие изкарате вашите пари, дори и това, че сме в България, може някой път да не ни помогне. Защото вие попадате в една листа на чакащи. И компанията изплаща. Тогава, когато дойде вашия ред, реално тя като ги плати, на вас ви се начисляват автоматично почти. Ако пък имате сметка в 10 каса, нещата се стават за половин един час. Защото 10 каса, нашата сметка на компанията се намира в 10 каса и тя плаща чрез 10 каса. Но вие е трябвало да изчакате просто, за да получите, за да дойде вашия ред и да ви бъде платено. Разбира се, с тези пари, които имаме в офиса, в нашия кеш акаунт, освен да ги изкараме, ние имаме възможност и да закупим гифт кодове.
можем да закупим gift код, като и след това, разбира се, да апгрейдваме наш приятел, човек, който искаме вече, партньор, който вече сме регистрирали, можем да го апгрейднем с gift код, който е закупен от нашия офис. Това е абсолютно чисто взимане на вашата заплата. Няма разходи по банка, няма абсолютно никакви разходи. Просто вие му давате този gift код, той апгрейдва своя профил, праща ви по банков път, вижда ви и ви дава на ръка или както по друг начин решите. Ви дава парите и вие печелите абсолютно нетната сума на това, което имате във вашия кеш акаунт. Има и още един друг начин. Вие можете на хората под вас, на вашите нисшестоящи под вас в бинарното дърво, да предведете определена сума. За това нещо има видео, може да го погледнете в YouTube на канала ми. И разбира се, ако не ви е ясно как става, може да се обърнете към вашия спонсор, той ще ви обясни много ясно и точно. Това нещо работи перфектно, пробвали сме го вече десетки пъти. Тогава, когато на някой не му до 20-30 долара, за да закупи гифт, тогава, когато има нужда да се закупи гифт за апгрейд на своя профил и така нататък и не са му необходими, а и само ни още средства, спонсора може да помогне на своя нисшестоящ партньор. С това приключвам за изходите на пари от компанията. Ще ви разкажа и за мечинг бонуса. Какво е мечинг бонуса? Извинявайте, приятели. Ще ви разкажа и за мандатори акаунта. Мандатори акаунта е акаунт, на който отиват останалата част, 40% от парите, които вие реално заработвате. Както казахме, 60 отиват в вашия кеш акаунт и 40 отиват във вашия мандатори акаунт. Това се прави с цел тези 40 долара вие да увеличите многократно тяхната стойност. Компанията е помислила за това по две причини. Първо, за да ви даде възможност на вас реално да увеличите много пъти, това ще се убедите всеки един от вас много скоро, закупувайки коини с токените, които може да закупите от мандатори акаунта и да увеличите тази сума многократно. И другия вариант е, че компанията има нужда от прилив на нови средства в компанията. С тези средства вие, нали разбрахте, никой от вас не ги губи, това са ваши пари. Те отиват в токени. В момента, в който те се появят във вашия мандатори акаунт, вие може автоматично да закупите токени с тях. Както знаете, токените са нашия финансов инструмент. С тях пък после ние купаем коин. Отново има видео за това как се закупуват токени, когато имате определени средства на мандатори акаунта. И има още един вариант. Ако до неделя, в рамките на следобяда, мисля, че е след 14 или след 16 часа, ако вие до този момент, до края на седмицата, тези пари стоят от понеделник в вашия офис, ако вие до края на седмицата не си закупите сами тези токени, компанията ги купува автоматично за вас. Искам да разберете отново много добре това нещо. Нямате сметка тези ваши пари, тези ваши евро, тези ваши средства да стоят в мандатори акаунта. Така или иначе, вие с нищо друго не може да направите с тях. Единственото, което може да направите е да си закупите коини, да си закупите токени и с тези токени след това, разбира се, да участвате в купането. Затова, тогава, когато компанията види, че вие сте ленив, че вие не сте достатъчно активен, прави това нещо вместо вас, в неделя над вечер го прави вместо вас. Те се отиват автоматично за закупуване на токени и на следващия ден или тогава, когато са закупени, вие може да видите вашите токени вече в горното поле, там където тези пари са се превърнали в токени. Мисля, че достатъчно разбрахме за основните три бонуса, за начините на изкарване от тях и така нататък. Отиваме към вторичните бонуси. Първият от тях е стартъп бонуса. Отново много лесен бонус.
Просто трябва да разберете какво точно значи. Този бонус се дава за това да поддържа вашия ентусиазъм в самото начало. Тогава, когато вие се регистрирате и закупите определен пакет, получавате 30-дневен срок, в който всички, които се присъединят към вас, ваши лични партньори и от всички ваши директни продажби, които вие направите, печелите 10%. Затова има едно единствено условие. Вие трябва да направите минимум 5500 бизнес точки. Какво е това? Това е един тайкун и един трейдър, да речем. Или 5 про трейдера и 5 стартера. Всеки от вас може да прецени. Достигайки в първите 30 дена сумата от 5500 бизнес точки, свои, лично поканени, регистрирани под себе си, вие имате право да вземете отново 10% от тези директни продажби. Като тук важното е да се каже, че този бонус не се разпределя като другите три бонуси. Той няма кешово изражение. Всичките пари, които получавате от този бонус, отиват директно във вашия мандатори акаунт и ви служат за закупуването на токени. Приключихме с този бонус, няма какво повече да се каже, абсолютно ясен и точен бонус. Ще се спрем повече на сплитовете, защото сплитовете, както виждам, много хора не ги разбират, не са им ясни. Затова ще говорим малко повече за сплитовете. Какво представлява сплита? Както знаете, нашия токен има определена цена. Той има номинал, който е 10 евроцента. За да не стане нашия токен неуправляем, да има някакви нива от 50, 60, 80, 90 и така нататък цента, компанията е приела следните условия. Токена расте в цена постоянно от 10 до 20 цента. В момента, в който токена стигне до цена 20 цента, автоматически, не си мислете, че някой стои от компанията там и натиска едно копче, за да има сплит. Няма такова нещо. Всеки един от вас знае, че като си влезе в офиса, вижда своя сплитометър, който сега вече е на нива доста големи, очаква се през месец март да има сплит. Той се качва ежедневно. Както виждате, че и токена почти ежедневно се качва нагоре. Може би с една десетка, с по-малко, но той върви нагоре. Тогава, когато той удари тавана от 20 евроцента, автоматически се произвежда сплит. Какво представлява сплита? Сплита, много ви моля, чуйте го прекрасно това нещо. Сплита сплитва абсолютно всички ваши налични токени в момента, в който се осъществява. Още един път ще го кажа. В момента вие имате 10 000 токена в вашия акаунт. Получени от един пакет, от втори пакет, от апгрейд, без значение. Вие утре има сплит. Понеделник има сплит. Вие имате 10 000 токена във вашия акаунт. Без значение, отново казвам, откъде сте ги получили. Вие получавате 10 000 токена нови на вашия акаунт. Или това реално е двойно, колкото сте имали във вашия акаунт. Мисля, че разбрахте, нали? Стартер, трейдър, протрейдър и екзекутив трейдър имат право на един сплит. Единствено най-големия, най-хубавия, най-черния, това е в кръга на майтапа, просто той е отцветен в черно в нашия офис, тайкун, има право на 2 сплита. Тук искам за много от вас, които имат някакви
Двоумят се да направят ли, да не го ли направят, да си вземат ли големия пакет. Приятели, само помислете. Тайкуна ви дава 60 000 токена. При сплит те стават 120. При следващ сплит те стават 240. Разбирате ли какъв потенциал има този профил? Разбирате ли за какво става дума? С 240 токена, 240 хиляди токена, вие може да изкопаете, взимам ги 1 към 5, на по-висок, в момента 1,4,5, но на 1 към 5 ги взимам. Вие може да изкопаете 48 хиляди коина. Вие сте дали 5000 евро за този пакет. 48 хиляди коина по номинал, по цени в момента, които имаме, са 24 000 евро. Аз няма да смятам. Мисля, че всеки един от вас би могъл да сплитне. Би могъл да сметне какво всъщност печелите, ако направите с Тайкун 2 сплита. Просто това нещо е един прекрасен инструмент за работа. Отново казвам, всичко зависи от възможностите, от нашите възможности, от приоритетите, които имаме. Но ако някой сериозно е решил да се заеме с бизнеса, Тайкуна е най-прекрасният, най-добрият пакет, който вие може да имате. По какъв начин ни се дават сплитовете? Всеки един профил има право на 3 сплита. И сега ще обясня. Преди малко ви казах 1 и 2, сега ви казвам 3. Ще ви говоря за нещо друго. Всеки един, когато вие си закупите определен профил, един пакет, той има право на един сплит. Единствено Тайкуна на 2. Но, когато вие правите апгрейд и се качвате на по-високо ниво, компанията ви стимулира и отново ви дава сплит. Затова какво се случва? Вие сте били, да речем, стартер. Получили сте на стартера, имали сте 1000 токена, получили сте сплит, взели сте 2000 токена. Обаче след това решавате да закупите ProTrader. Купувате ProTrader, идва време за сплит на ProTrader, вие получавате и на ProTrader сплит. Оттам решавате още един път да увеличите големината на вашия пакет. Закупувате Executive Trader. По този начин вие сте взели на стартер, взели сте на ProTrader и тогава, когато закупите Executive Trader, той се сплитва отново, когато дойде време за неговия сплит, но вие нямате право на повече сплитове в компанията. Ако след това закупите Тайкун, той няма да бъде сплитнат. Разбирате същността на това нещо, нали? Или, ако вие сте закупили стартер, след това сте закупили ProTrader и отидете директно на Тайкун, той ще бъде сплитнат само един път, защото това е третия сплит във вашия профил. Ясно е това, което говоря, нали? В момента, ако искате, напишете ми в чата, ако има нещо неясно, ако не сте разбрали нещо, за да мога на момента да отговоря. Имате право на всеки апгрейд на сплит, но имате право общо на 3 сплита. Затова аз призовавам всеки един от вас, който има желание, който има възможности да закупи Тайкун и вече е един път на някакъв статус, много ви моля, не дейте бърза. Не се качвайте на следващ статус и след това да се качите на Тайкуна. От този статус, дори от стартер, дори от трейдър, от какъвто и да сте, изчакайте. Съберете с необходимите ви средства и тогава направете скока на Тайкун. Защото по този начин ще можете да разгърнете абсолютно вашия профил. Да ползвате двата сплита на Тайкун, които, както разбрахте преди малко, ще ви донесат 240 000 токени. Надявам се, че стана ясно и това. Отиваме към следващите. Само секунда да видим. Да. Отиваме към следващите бонуси. Ако нещо все пак е неясно, накрая има възможност да зададете вашите въпроси.
Това са бонуси за постигнати резултати. Искам, като сега пред 25 човека, да поздравя доста хора от тези, които и в момента са в залата, защото сега, в началото на март, бяха начислени за втори път нашите рангове и много хора се поздравиха с ранг. Разбира се, ние още сме в самото начало, някои с сапфир, някои с рубин. По-нагоре все още нямаме качени рангове, но всичко е пред нас. Развитието на компанията, абсолютно всичко е пред нас и ние можем да вървим напред и да развиваме тези рангове. Ето и таблицата, по която се оценят тези рангове. За тези рангове е важно да се каже, че от тук нататък ще бъдат на месечна база. Всичките тези обеми, които виждате, са за месечна база. Нека ви бъде ясно това нещо, нека е ясно въобще по какъв начин се дава този ранг. Този ранг се дава на месечна база. Ще говоря, както виждате, те са сапфир, рубин, емералд, даймонд, блу даймонд, бляк даймонд и краун даймонд, коронован диамант. Ще обясня първите няколко. Оттам нагоре вие сами може да направите сметка. Първият е сапфир. Необходимо е вие да имате обем от 7000 точки. Това не са ваши лични точки вече. Това са точки след вас за определен месец. Или това са в левия, в десния крак, няма никакво значение да имате 7000 точки. И още едно много важно изискване. За това, когато ви говорих за матчинг бонус, ви натъртих и на това. Освен тези 7000 точки, са ви необходими двама ваши лични партньори, лично регистрирани под вас, да са се класирали за мечинг бонус. Виждате най-горе. 7000 точки, мечинг бонус, количество двама. Сапфира е най-малкият профил, профила, който няма никаква нито предметна, нито парична награда, но все пак това е ранг, с който бихте могли да си поздравите. Това е първия ранг в компанията. Оттам нататък, разбира се, вие работите за да се качите на по-висок ранг. Кариерата в компанията е пред вас. Рубина, това, което всъщност ни зарадва много от нас, има следната квалификация. Общ обем за месец 40 000 точки. Виждате в петата графа, петата всъщност е, да. Петата графа 40 000 точки. Като 10 от тях трябва да бъдат в слабия ви крак. Става ви ясно, че ако вие дори и не работите, единия ви крак би могъл наистина да бъде много силен, да има 50, 60, 80, 200 000 точки след него. Но вие не работите. Тези точки ви се трупат, вие нищо не правите за тях. Затова компанията иска да имат 40 000 точки общо, от които 10 са в слабия ви крак. По този начин, това значи, че вие работите както в единия си, така и в другия си крак. Има активност, вие сте активен човек, вие работите добре. Тогава компанията ви възнаграждава с iPhone 6. Да, не е нещо кой знае какво, но си е iPhone 6. Един от най-хубавите мобилни телефони, един от най-новите и модерни мобилни телефони. Затова се изисква след вас да имате двама човека на ранг сапфир. И така нататък нагоре виждате нивата, виждате наградите, виждате колко е необходимо. От следващия, от емералд нагоре, тези бонуси се начисляват единствено и само на тези, които вече са закупили пакет Тайкун. За това нещо вие трябва да помислите, всеки един от вас, който иска наистина да гради кариера в компанията, да има висок пакет. Това е за ранговите, нещо друго, мисля, че естествено най-големия коронован диамант има много добра
парична награда и така нататък, но както виждате, тук става дума за нива, които за нас са още доста недостижими. Разбира се, ще работим в тази насока, ще работим за това нещата да вървят нагоре и напред, за да можем един ден да имаме хора в България, които да се поздравят с тези нива, с тези месечни нива. Отиваме към следващия бонус, за който се шегуваме често и казваме, че е един от бонусите, за които не трябва абсолютно нищо да правим. Така или иначе, всеки ден, разбира се, ние доста сме свършили преди да почнем да го получаваме този бонус. И всъщност, колкото повече свършим, толкова по-голям такъв бонус получаваме. Но реално ние не се притесняваме за него. Той ни се начислява, той е единствения бонус, който ни се начислява на ежедневна база. Той ни се дава за една съвкупност от три неща. Ще отидем след малко на следващия слайд. Това е една таблица, за която ще разберете. Какво всъщност можем да правим с този бонус? Него можем да го обменяме за най-различни уникални награди, почивки, луксозни часовници, много други награди. Включително се говореше, че можем да купуваме във времето и токени с него. Това не е официално оповестено. Това е нещо, което тепърва най-вероятно ще се разисква. Но важно е да се каже, ние ги събираме и щем не щем, работейки в компанията, без значение можеше да сме на стартер, на нас не се начисляват някакви точки ежедневно. Няма повече какво да се каже за този бонус, той си работи, ето както виждате, хората си лежат на плажа, а точките се трупат в тяхните акаунти. Какво е необходимо? Ето и таблицата. Необходими са три неща. Първо, тогава, когато вие се регистрирате, знаете, че във вашите структури започвате да виждате всеки човек, който е регистриран физически на световно ниво, не от вас лично, не от вашите спонсори, на световно ниво, в компанията след вас, е реално в една линия под вас. И това може да са 1000, 2000, 25 000. Аз мисля, че вече имам, може би, над 75 000 след мен. Такива хора. След това, следващото нещо е вашите директно спонсорирани. Хората, които вие лично сте регистрирали. И третото нещо е пакета, който сте се закупили. Според тези три неща, участвайки в един от тези три бонуса, участвайки в едно от тези три неща, а вие така или иначе участвате, да, може единствено да не сте спонсорирали никой. Но дори и да не сте спонсорирали, пак получавате. Виждате, минимални нива са най-горния ред, стъпка първа, но получавате. Така че това е съвкупността от тези три неща. Членовете в световен мащаб, директно спонсорираните и вашия пакет ви дава възможността да получавате тези онлайн бонус точки. Приближаваме се към предпоследния бонус. Това е нашия златен бонус, нашия Iron Gold Coins. Това е една хибридна валута, която е основана в Дубай. Тя е обезпечена всеки един коин с по 1 мг чисто злато. За нея ни предстои тепърва да говорим, тепърва да разказваме, тепърва да знаем все повече и повече. Затова аз няма да се спирам много на нея в момента. Всеки един от вас, според пакета, който си е закупил, получава, ето както виждате, стартер 50, трейдер 250 и така нагоре, Iron Gold Coin. Като това, разбира се, е в най-дясната графа. Виждате милиграмите злато, които отговарят на тези коини. Или всъщност тайкуна реално има 2,5 грама злато. Което не е нещо много, но все пак е нещо, което ни носи една добра възможност да имаме още един вид, още нещо, с което да търгуваме в компанията. Нашия Iron Coin ще се търгува на нашата вътрешна борса. Последното нещо, за което трябва да поговорим,
Разбира се, не последно по важност, това е нашата LAN карта. Както казах в самото начало, всеки един от нас, който е на пакет над стартер, стартера не получава LAN карта, може да направи регистрация и да получи своята LAN карта. За това ви го и обявих, ще го кажа още един път, много скоро ще направя видео как се прави тази регистрация, за да може всеки един от вас, който иска вече да я направи и да получи своята LAN карта. За какво ни е необходима LAN карта? LAN карта, първо, LANcoin работи в много тясно сътрудничество с MasterCard. Ние имаме възможност да ползваме много големи привилегии от MasterCard, за тях след малко, но полученото от вас LAN карта, тя ще бъде от чуждестранна банка, няма да бъде от българска банка, ще ви даде възможността да изкарвате пари от компанията на вашата карта, да вкарвате пари в компанията от вашата карта, да я използвате като всяка друга ваша дебитна карта, която вече имате, с която разполагате, като пазарувате по абсолютно всички търговски обекти, бензиностанции, ресторанти, където и да е. Като отидете на абсолютно всеки автомат, банкомат или пък на всеки пост-терминал, вие ще може да ползвате тази карта. Достатъчно, разбира се, да има символа MasterCard и този банкомат или това пост-терминално устройство да работи с MasterCard. А то в България почти няма такива, които не работят. По-важното, което искам да ви кажа е, че компанията работи и ние ще бъдем първата световна валута, която ще може да качи своите коини в нашата LAN Payment карта. Какво значи това нещо? Първо, това се очаква да стане в първата половина на 2016 година, тъй че ви моля за търпение. Идейте почва с въпросите кога, как, какво. За тези, които го чуват за пръв път това нещо, аз съм го казвал десетки пъти вече. Така че, това нещо предстои да стане в рамките на следващата година, в първата половина, така е обещала компанията. Какво ще значи това нещо? Че не е необходимо във вашата карта вие да имате кеш, да имате пари. Разбира се, за България левови или евро или каквито и да е други пари. Необходимо е вие да прехвърлите от вашия акаунт токени във вашата карта. Тези токени, според номинала, който имат в момента, ще работят за вас чрез вашата LAN Payment карта. Или отново вие ще отидете където искате, на която и да е търговска точка по света и ще може да разчитате на това, че имате в картата пари. А реално никой от среща няма да знае, че вие нямате пари, а имате токени в тази карта. Което за вас, за всеки един от нас, хората, които участваме в компанията, ще бъде един прекрасен подарък от компанията. И тя работи много упорито. Това нещо да се случи и да бъде нещо, което, разбира се, ще ни донесе още едно удоволствие от това, че ние работим в LANcoin. С това завършвам моето обучение. Отново искам да кажа, че най-вероятно има някои неща, които не са казани. Опитах се достатъчно, почти като презентация стана. Цял час сме вече заедно. Не искам повече да удължаваме това време, все пак е събота вечер. Затова искам да ви благодаря за времето, което отделихте да бъдем заедно. И въпреки всичко, че бяхме цял час заедно, ще ви дам възможност да зададете, ако все пак не са ви станали, не ви е станало ясно нещо, не сте разбрали някой от бонусите, някой нюанс в работата не сте си го изяснили, много ви моля, питайте. Отново се обръщам към лидерите в залата. Ако вие се сетите нещо, приятели, напомнете ми. Нека да го разясним, нека да стане ясно. Няма значение, че толкова много стояхме в залата. Нека разкажем, за да са наясно хората
какво и що и по какъв начин се случва всичко. Докато пишете евентуалните ваши въпроси, искам да ви дам добрата новина, това, което излезе през изминалата седмица. Излезе класацията за евента на компанията в Дубай. Всеки един от нас, всеки един от хората, които участват в компанията, има възможност да изпълни определени условия и те са в рамките на месеците март и април да постигне нива от 15 000 лични точки. Той получава билет за евента, получава хотелско настаняване и ако успее да направи още 15 000 лични точки, или общо 30, той получава и самолетни билети, така че компанията му плаща абсолютно целия престой в Дубай. С това се разделям с вас, като ви пожелавам първо весел празник утре, след това обилни парични потоци. Радвайте се на това, което правите, правете го от сърце, резултатите няма да закъснеят. Разделям се с вас и от Релешков от Варна. Желая ви приятна вечер!